празник се превърна откриването на обновената сграда на Етнографския музей в Бургас. Тя е най-старата битова сграда в морския град и известна е още като Бракаловата къща. Построена е през 1872 година. През годините след освобождението е имала различни предназначения. Била е хотел, детска градина, от 1980 година Етнографски музей. От тогава сградата не е обновявана, нито са сменени експозициите. Идеята това да се промени идва през 2017 година, когато община Бургас печели проект за цялостен ремонт на уникалната постройка. Вече имаме ново построение, нови фондохранилища, едно кухня, едно кафене, открита сцена, паркинг за музейните автомобили и нещо изключително важно, две реставрационни ателиета. За да се случи всичко това, за да има резултат цялата тая наша работа, бяха включени много хора. Затова искам да благодаря. Надявам се, тя няма да пропусна никой. Искам да благодаря първо на страхотния екип на РИО Бургас. Този екип направи от концепцията до нареждането, включително експлуатационния план, който ще видите след малко реализирам всичко. Една стотинка не е дадена на страни за външни консултанти. Всичко сме се направили ние. Сред официалните гости на събитието бяха кметът на Бургас Димитър Николов, общински съветници, общественици и приятели на музея. След тържествения водосвет те разгледаха с интерес обновената експозиция. Директорът на музея Милен Николов и кметът на Желязово Меджит Мехмед пък демонстрираха приготвяне на традиционния стия в етнокухнята. За доброто настроение на всички се погрижи фолклорния ансамбъл Странджа.